Знаете ли, че Бат Баян, законният наследник на Кубрат, вероятно е записан в най-стария ни документ? Именика на българските ханове не под истинското си име. Там той стои като Безмер. Защо тази подмяна на името? Това не е историческа грешка, а присъдата на една критична епоха. След смъртта на Кубрат, държавата е под смъртоносен външен натиск. Хазарите настъпват от изток, докато Византия, изтощена от арабските войни, търси нови съюзи. Бат Баян се озовава сам, изправен пред невъзможен избор. Краткото му управление и промяната на името са резултат от драматично вътрешно и външно напрежение. Когато Бат Баян приема васалитет пред хазарите, единственият начин да се избегне пълно унищожение, буилският елит го отхвърля. Този позорен акт е цената на оцеляването. Властта логично се премества към Аспарух, който поема на запад. Но Бат Баян не става предател или враг. Той поема върху себе си целия позор на васалитета, за да спаси рода Дулу. Не напада брат си, а му дава най-ценната валута в епохите на война – време. Герой ли е този, който избира унижението и жертвата пред битката? Да, Безмер е името, с което историята беляза жертвата, но Бат Баян остава името на Спасителя.